Реклама. Не сменяйте канала. Заповядайте в книжарница Хермес. Модерно обзаведена, с атрактивен дизайн и добро обслужване. Очакват ви най-новите книги, детски кът за игра и забава, кафе зона и безплатен Wi-Fi. Много изненади, премиери и книги с автограф. Намерете своята книга. Книжарница Хермес за вас. Улица Патриарх Евтимий, номер 12, срещу Хотел България. Благодаря ви, че не сменихте канала. Така, уважаеми зрители, ето ни отново след рекламите. В минутите до края на предаването мой гост е Николай Русев. Здрасти, Ники, нали може да те си говорим. Да, няма проблем. Сега завъртаме се към една тема, която е някакси по-разчупена до този момент, до разговора, който водихме до момента. Става въпрос за фриръна. Точно така. Тъй като ти се занимаваш, освен че си ученик в Национална търговска гимназия, се занимаваш твои хоби, имаш няколко хобита, едно от които е и фриръна. Точно така. Така. Първо да те попитам, кои са останалите ти хобита? Битбокса, писането на песни. И фриръна. Да, фриръна. Така, да започнем оттам сега, за всяко по-отделно да ми обясниш, тъй като фриръна, за хората, които не знаят, да обясним така най-общо, е преодоляване на някакъв вид препятствия. Да. Тоест, Прескачаш, скачаш. скачаш, прескачаш, да, Скачаш, стени завърташ. и така нататък. Това нещо ти кога започна да го практикуваш и кога усети, че това нещо ще ти стане хоби? Как да кажа, преди много дълго време, но... Колко дълго? Година, две, три? 2-3 години. 2-3 години се занимаваш с това нещо. С прекъсване и продължаване. Добре, до момента някаква контузия има така по-сериозна. Предполагам, че в самото начало не си бил много добър, така и си... Да, и съм падал. Известно време така не можел съм да съм станал от земята. Въпросът ми е такъв, дали си чупил нещо крака? Не. Не се е случило до такова, едно да не се случва и напред. Да, но... Тъй като аз съм виждал така момчета на твоята възраст да се занимават с фрирън на 14-15. подлеза на Централна поща отдолу и там съм ги виждал така прескачат. Ти къде ходиш да На тренираш? Младежкият холм. На Младежкия холм? Да, парк. Там какво прескачаш там? Какво има? Катерушки. Добре, там хората не си ли така водят дечицата на тези катерушки? Как става тази работа? По принцип ние внимаваме с тях да не ги ударим. Но... Или избирате часове, привличаме внимание. Или примерно да избирате часове, когато няма чак толкова майки с деца. Около 2-3-4 часа. Пак ходим. По различно време, дори да се засечем, няма проблеми. Ние ни правят завлежка, няма проблем, но трябва да внимаваме да не ги ударим. Пък и привличаме внимание. Добре, това според тебе фриръна има ли почва у нас? В България? Или в частност в Пловдив, хайде, в града да говорим. Според мен има много хора, които скачат, които се завъртат по най-различен начин. Предно, задно, двойно салто, с винт, без винт. Добре, те неща могат да ги учат и ако се запишат на акробатика, примерно. Най-добре е да се започне според мен на такъв терен, на парк. На уличен терен. Да, на уличен терен, защото така ще отнесеш цялата болка
И после няма да се усеща толкова... Ще претръпнеш, викаш, а? Да, ще се престрашиш. И ако отидеш пък на зала, там е умекотено всичко, няма да имаш страх. Да поговорим и за останалите ти хобита. Сега за битбокса. Там пък от кога започна да се занимаваш? И въобще, мен ми е интересно, ти като човек как успяваш да ги съчетаеш тези толкова различни неща? Едното е свързано с гласовите възможности, битбокса. Другото с физическите ти. И третото, което пък е за рап музиката, Да. там пак е един вид творчество. Примерно, битбокса и писането на песни могат да се съчетават по един или друг начин. Да, защото си избрал да пишеш в такъв стил, където можеш да съчетаеш битбокса. Да. В рапа. А фрирана през свободното си време и през почивните дни, когато е топло. И кога започна с битбокс да се занимаваш? Преди 3 години. Ти всичко преди 3 години май си почнал. Не. При фрирана съм започнал преди 2, при битбокса преди 3, писането на песни преди 2 години пак. Добре, ти от някои твои познати приятели ли се така ти хареса това нещо, битбокса? Да. Почна да го правиш или просто си гледал клипчета по интернет? И клипчета съм гледал, и оттам съм се учил, и от приятели. Най-вече ми стана интересно и за един вид заребих по битбокса от приятели. Така, за другото твое хоби, за писането на рап песни. Започнах първоначално с писане на песни специално за момичета. Покрай гаджетата? Да, покрай гаджетата. Разбили са ти сърцето и ти се чудил сега как да си изразиш чувствата? Да, или пък когато съм ходил с една връзка между нас. И така изведнъж стана. А те знаеха ли, че пишеш за тях? Да, и похвалих се един път на тях и... Те как го възприеха това нещо? Зарадваха се. Така, върнаха ли се при тебе? Някои се върнаха, някои не. Сега имаш ли си приятел? В момента си имам. Написал ли си вече песен за нея или чакаш да я доса или да се разделите и тогава ще се удариш на творчество? Щом съм разделим да видим какво ще направи, ако напиша нейна песен. Добре, на конкурси явявал ли се за битбокс? Защото съм чувал така, че има конкурси за битбокс. Конкурс не, но Ден на таланта съм се явявал. Ден на таланта на твоето училище, на Точно. Търговската гимназия. Да. И там как беше? Добре се представих, според мен. Имаше много хора познати. Всички ме познават като Кекса. И щом не бях излезнал още и те всички викат Кекс, кога ще му да излезна. С нетърпение чакат да мога да излезна. И аз излизам и викат, пляскат, свират. Добре, това нещо, че си популярен след твоите съученици в училище, как ти влияе на теб? Добре. Интересно е, забавно е. Готино е да те познават много хора. Добре, аз тук сега ще можеш ли да направиш нещо на битбокс? Този микрофон малко няма да стане работата, ама... Ще откачи и такъв в ръката си го взима.
тия погледи. Достатъчно. Добре. Сега да такова да видим занапред мислил ли си вече какво ще следваш и въобще ще следваш ли нещо? Не съм се замислял, но предполагам, че в музикално училище ще влезна. Добре, да ти, след като си решил да се занимаваш с музика, защо по-рано не реши да... Или така се случи в последствие? Вече беше приет в търговската гимназия и сега чакаш да я завършиш и тогава вече... Да, вече бях приет. Закъснях и нямаше как. Добре. Сега финални думи към нашите зрители. Пожелавам на хората да могат да се научат и те да правят това, което мога аз. Можеш да поздравиш гаджето, ако гледа или после на повторението. Поздравявам Даяна Милчева. Много целувки и дано да гледа предаването. И другото после, като се видите. Да. Добре. Аз ти благодаря, че беше и част от предаването 18+ в днеска. Уважаеми зрители, това беше всичко от днешното издание на предаването 18+. Останете с програмата на Пловдивска обществена телевизия.